Здравейте, казвам се Виктория Петрова от Пловдив. Аз не че се хваля, но конфликтите по-често ги печеля. И сега нова атака на Виктория! Много малко остана! Нещата са опряли до светлин вече. И да! Браво, бе! Победа за Виктория! А погледнете тази 184-сантиметрова кула Виктория. Погледнете я как гребе към понтона. Браво, Вики! Айде още малко! Женска коалиция вече няма. Това ти го гарантирам. Да. Не защото трябва някой от нас да ходи на битка, а просто заради цялото поведение на силовето на масата, ми стана ясно, че тя ни предаде. За кого гласуваш, точно, ясно и категорично и с колко гласа? Ще дам и 20 гласа за Виктория тогава. Спокойно, Викинце. Тук е така. Виж, той е като кошмар. Залагам 5 към 1. Да. За това, че Павел ще успее, а Виктория не. Дай. И то само поради една единствена причина. Желанието на Павел и нежеланието на Виктория. Мани. Оп. Аха, и да! Така, бе. Край! Виктория напуска леко позорно. Скъпи зрители, при нас вече е Вики, която за съжаление отпадна от Игри на волята. Ти мина през много дълъг път там. Участваше в, може би, първата много силна женска коалиция за всичките сезони на Игри на волята. Само, че първо искам да те попитам, Вики, първо добре дошла. Благодаря и да те попитам, как изобщо се случи да се запишеш да участваш в предаването? Здравейте и добро утро на вас и на всички зрители. При мен историята е малко по-различна от на повечето участници, тъй като знам, че има доста хора, които с години се опитват. Това им е мечта. На мен също. Аз съм много голям фен на предаването. От още трети сезон го гледам. Пропуснала съм само първите два, като не съм имала някакви намерения толкова сериозни да се записвам, но миналата година беше много тежка за мен. Аз преживях много здравословни проблеми, които, имайки предвид, че цял живот съм била спортистка, се отразиха зле на психиката ми. Разбира се. И имах нужда просто да направя нещо с живота си, което да ме накара да се почувствам жива и колко по-жива, отколкото в Игри на волята. И си казах, защо не. То там всичко се опитва да те убие, обаче ти се чувстваш жива там. Адреналина държи. Да. Абсолютно. Те хората са го казали, трябва да се научиш да обичаш трудностите. И аз до някъде съм успяла, въпреки че понякога трудностите ми идват в повече. Добре, ти каза, че цял живот си спортист. Как оценяваш физическата ти подготовка преди самите игри, по време на тях? Очакваш ли да се справяш? Така, значи аз, влизайки, знаех, че физическата ми форма може да бъде доста по-добра от това, което беше. Но аз не знам защо се самозаблуждавах, че моята физическа форма от годините ми, когато съм била професионална пловкиня, ще си ме преследва тази форма така до края на живота ми. Тя няма да изчезне, което определено е моя грешка. И имах известни забележки към себе си и представянето ми вътре. Няма как да си кривя душата, но съм си взела бележка със сигурност от цялото това нещо и в момента се старая да надграждам над физическата си форма и психическата такава и се надявам да съм на прав път. Ти беше наричана често слабото звено, за което аз не съм напълно съгласна, защото си спомням, имаше едни битки, в които ти и Поли бутахте тази много тежка количка, с което справихте страхотно. И като заговорих за Поли, няма как и да не те попитам и за тази женска коалиция, която за мен като жена беше удоволствие да наблюдавам. Кажи ми, как изобщо се роди идеята за това? Много се радвам, че сме били с удоволствие да ни гледаш, както и предполагам много други хора, тъй като ние постигнахме много. Наистина, смятам, че постигнахме много и дадахме много жертви за тази женска коалиция. Имайки предвид, че аз не съм възнамерявала да участвам в такава, нещата при мен се случиха по много естествен път. Анджи тръгна към мен, бързо се сближихме, бързо се сформираха ситуациите. Самия факт, че и мъжете така доста бързо се групираха, подтикна това наше коалиране доста бързо. Вие да се обедините. Да, точно така. И още от сравнително самото начало тази женска коалиция си се зароди и поради приятни за нас обстоятелства. Имахме възможност така да сме в превес и винаги да сме, не винаги, но повечето пъти да сме в по-удобната позиция, което ни даде възможността да се възползваме от тази ситуация,
кой не би на наше място? Напълно съм съгласна. Добре, обаче в крайна сметка, за съжаление, видяхме, че тази женска коалиция се разпадна и още по-лошото беше, че ти беше първата жертва на разпада. И защо смяташ, че стреляха първо по теб? Така, наистина много грандиозно се изпокарахме, точно като едни типични жени и се разпадна всичко. Смятам, че можехме да вървим още повече напред. Съжалявам за което, но защо първо аз? Ами, може би защото аз съм малко по-рязка и доста по-директна от Поли, примерно. И това в случая и тази моя бърза реакция относно това, което чух от Силвето, тези думи, аз очаквах от нея такъв Силвия тип предателство. Силвия беше малко като главатар там. Тя колеше и бесеше сякаш. С нея ли не се сякаш, разбирате? Но... Тя е по-опитна, тя е по-голяма от тях на години. Сякаш да, но лично за мен лидера беше Анджи. Аз наистина смятам, че тя беше човек, който беше двигател на тази женска коалиция. Тя се бореше най-върло за нашето оцеляване и продължаване напред. С Силвето имахме доста така неразбирателство през седмиците, които преминахме заедно. И Анджи беше човека, който се стараеше да воалира и на двата фронта, да ни успокоява, да ни дори да възпира да направим глупости, но за нещастие накрая не успя. Добре, Вики, това не е ли малко, извинявай, като мъж да се намеся, това не е ли малко ретроконцепция и за живота, и за Игри на волята, женска коалиция? Нали? В момента живеем във времето на феминизма. Жените не би трябвало да имате нужда постоянно да се групирате, сами да се будате, че сте по-слабия пол и за това трябва да се обедините срещу силните мъже. И не е случайно в предишни сезони, да кажем, една Денислава, която аз спокойно мога да нарека, може би, една от най-силните жени, която беше най-близо по някакъв начин до победата, не беше в такава женска коалиция. Не е ли по-добра опция да се обединиш с силни играчи, не на база пол, на база характери? Напълно съм съгласна. Аз точно това казах и в началото, че аз не съм влизала с намерение за женска коалиция. Някои хора са, но аз не съм от тези жени. Аз лично възнамерявах да играя с мъже, но обстоятелствата в нашето племе от самото начало не предразполагаха за такава, за такъв тип коалиране, тъй като аз с Калата и с Радо почти не комуникирах, което няма как да се коалираш с някой, с който не си говориш. Ангел искаше да играе с жени, което няма как да се случи. Реално единственият човек, мъж, с когото съм се разбирала от самото начало, с когото можех да играя, беше Каролис, но той искаше да играе с мъже. И просто самите обстоятелства по много естествен път сформираха това разделение в нашето племе. Но ти с Радо се преоткри в изолатора. Да, така е. Наистина в изолатора аз и Радо много се разбирахме. Не знам дали е било фалшиво, тъй като аз чак на екран разбирам за всички тези техни манипулации. Но... Те много те изненадаха в началото с лоша информация. Моля? Така, лошо те изненадаха в началото. Послъгаха те малко. Факт. Но аз бях много съборена от преди това. Може би тяхната идея е повлияла, но със сигурност не е била тя факторът, който ме накара да се предам. Ясно. А разкажи ми какво направи веднага след като напусна игрите? Тъй като аз си бях така доста гладна, просто исках да си взема телефона, да се свържа с близките ми, които на мен наистина много ми липсваха. Усещах просто всеки ден тяхната липса. Чудех се дали ме обичат още, живи ли са, добре ли са и така нататък, мислят ли си за мен. И просто държах да им се обадя и да ям. Това бяха нещата. Взели си много храна? Взех си, аз никога няма да забравя. Аз бях разревала вече и се опитвам да се обадя по телефона и в същото време не гледам какво си взимам и просто минавам от някъде, бутам някакви неща в количката, от тук, от там. И общо взето накрая си изхарчах абсолютно всички пари в брой, които имах в магазина. Много храна, която дори не успях да изям, но важното беше, че аз я имах, тя беше пред мен, беше на едно разстояние. Беше си била спокойна. Да, наистина. От какво добре започна? Ми е интересно, поне четох, че от чипс. Да, защото си имала 100 лева, ти си изхарчила 95, аз си представяте, 95 лева аз да харча като мъж, да, много чипс лорче в универсален магазин да си купи храна с 95 лева. Това е като за вечеря в черешката на тортата бюджет. Всякакви глупости си купих. Бисквити, солети, чипс, кексчета, всичко каквото ти идва и не ти идва на ум. Просто трябваше аз да имам храна близо до себе си. Беше много важно. Наистина беше ключово за мен. И след което просто си ям чипс, вече съм се свързала с близките си и му нададах един много жесток рев по средата на улицата. Хората ме гледаха, но на мен изобщо не ми пукаше. И ти е олекнало на душата най-накрая. Да, и толкова пъти съм си разигравала сценария как ще се случи това мое първо чуване с тях. Нищо това не се случи. Аз исках да им кажа много неща.
нищо не им казах, освен много ми липсвахте, много ви обичам. Тогава се чувствах много виновна за отпадането ми и съжалявам. Реф, и въздето... стана дума за отпадането Реф. Ти, след като вече напусна Игри на волята, остана ли някои от участниците, твой приятел, близки ли сте, виждате ли се? Аз се разбирам с много хора от игрите. Близка съм си, може би, само, нали, доста близка да се виждаме често. Съм с Анджи, с Поли, с Деси, с Кароли също, с Миряна. Деси знам, че май сте много близки. Да. Даже знам, че има нещо свързано и с бабите ви, което сте открили случайно. Абсолютно. Значи ние с Деси вътре нямахме възможност да се преоткрием като хора и като приятели, но отвън тази възможност ни се беше предоставила и даже разбрахме, че моята и нейната баба, тъй като те са от Пловдив, нейните баби и дядовци, аз съм от Пловдив, моето семейство също, и се оказа, че нашите баби всъщност са били много близки приятелки, ходили са си на гости, пили са кафе и как изобщо това е възможно, колко малък е света всъщност, ние да се преоткрием в Игри на воля. Няма случайни неща, със сигурност. Така е. Вики, моята баба най-вероятно не познава твоята баба, но въпреки това ще си позволя сега да те поканя да изиграем една игра с нашите панелисти, които са се наредили и очакват да се изложат. Особено една от тях сега ще я покажа. Не, аз... Крис, идвай, моля те. Не, няма, мъжете ще рисуват. Моля те, Крис, да, моля те. Искаш ли аз да... Вики, ти си тук. Аз държа Криси да покаже своите умения. Тая маса сега, е много ниско. Вики, показвам ви една твоя история. Ето двете. Виждате, вие не дейте да ничите, пичове. Така. И трябва да я нарисувате, като се гледате в очите. Добре. Оле-ле. Две. Така. Айде, тя рисува, Вики. Не. Не. Ти всичко правиш. Ти ли познаваш баба и откъде знаеш, че... Баба и... Ама, Вики, доста добре. Оле-ле, ето, изложих се, нали? Криси. Криси. Не, абсурд! Абсурд! Аз съм готова. Аз съм сюрреализъм. Криси, ти оценяваш ли се като... Сюрреализъм. Оценяваш ли се като готова? Еми, до толкова. Добре. Толкова. Я? Сега. Ела, Криси, си ти. Ама трябва да държиш правилно. Показвам. Въх, Мари Майко, тук е порно. Тук е Вики, тук ви е шансът, колеги. Тук е Вики, тук е Криси. Самоубийство. А това да не е плуване в басейн нещо. Някакъв... От кое позна? От този кайак. Това е бус. Да. Добре, Вики, каква е тази история? Плуване в басейн. Ето, виждаш ли? Така, както се разбра, аз съм плувкиня, но при мен историята за започването ми с плуването е много интересна. Ходех на занималния след училище, тъй като, нали, лятото нямаме училище, но занималните трябваше да си запази работата. Ни водеха на различни спортове. Първо ме заведаха на тенис. Много бързо треньора съобщи на майка ми, че е по-добре да не си дава парите на вятъра и да продължа нататък в развитието ми в спорта, при което започнах да ходя на плуване. Като влизаме в басейна и всички деца почват да се държат за борда, да мятат с крака. Елементарни първоначални действия, обаче аз това го мога. Не знам откъде го мога, но го мога. И казвам сега, господине, това го мога. Скучно ми е, нещо друго може ли да ми дадете? И той... вече като се правиш толкова интересна, я сега плувай отиване и връщане на басейна и аз го направих. И той остана много изненадан. Никога не съм ходила на тренировки плуване, на морето само каквото съм учила. Втори клас, 8 годишна си била. Да, там някъде. Втори клас бях. Бях доста малка и бях доста устата. Мисля, че си и на телевизора се личи, но аз от малка съм си устата и... Треньора след тренировката... Сега всичко се е променило, вече си интроверт, мълчалив човек. Абсолютно, да. И много усилия полагам за това, което правя в момента. И той идва при мен и ми казва, ми сега трябва да говоря с майка ти. И аз викам край. Направих бела, няма да казвам на мама. Всяко 8 годишно дете така си. Абсолютно. И нищо не казах, отивам на втора тренировка и той пак трябва да говоря с майка ти. И аз много пак не ѝ казвам, защото си мисля, че ще ми се карат, че съм направила нещо. Казала съм нещо, което не трябва или нещо подобно. И на третия път вече треньора сам беше намерил майка ми. Така и не разбрах откъде беше намерил телефонния номер. Но бяха поговорили за това, че той вижда много голям талант в мен. И майка ми просто прибирам се вкъщи и ми казва, говорих с треньора ти. Аз викам, ей, сега се почна конското. Да видим сега какво точно съм направила. И тя ми казва, от другата година влизаш в спортното. И общо взето така се започна всичко при мен, доста рязко, доста внезапно, но съм много щастлива от развоя на тези събития. Благодарна съм и на треньора, че ме откри и
Но това, че се свързва с майка ми. История. Аз едно време тренирах плуване, но беше следствие на гръбначно изкривяване и бяха посъветвали родителите ми, че така много по-лесно ще ми изправят гръбнака и стана, да. Ела сега да порисуваш още един айде, път. Айде, върчи ти малко. Браво. Кай, на кой от вас му се рисува? И да, е, тя да се избере. Юли. Аре, най-накрая. Не, той Юли много му се харесва. С нормален ръст. Чакай, сега. Тук да ги махне тези първолисти. Така, оп, номер 2. Така, ето това трябва да... Това не говори си. Това е по-сложно. Така. Добре. Сложно сте ги наредили. Така. Добре. Добре. Хайде сега, почвайте. Гледайте се в очите. Съсредоточете се. Така. Оле, оле, оле. Край, готова е. Мале. Аз тук... Колеги, ако познате нещо... Не е доволен. Да, признавам. Чакай сега да видя. Сега. Това е Юли ли? Е, това е Юли. Чакай да видим. Така. Тук има Юли нещо ски или не, антена, грамотевици, някаква буря. Юли. А, не, това е нотна тетрадка. Аз те уважавах. Нещо ски. Вих е нарисувала някакви... Много съм зле. Много сте далече. Много съм зле. Много сте далече. Боже! Мисля, че трябва да ви кажа. Парапланер. Дай по-близко, по-близко си. По-близко си. Въздуха е. Скача с парашут. Не. Не, точно. Без парашут. А. Без парашут. Тя нямаше да е тук, ако беше. Ти си близо. Ти си близо. Нещо от Вики. Параплан, делта планер, нещо е летяло. Не познахте. Балони, балони. С самолет. Не обичам. Да. Самолет? Самолет. И сега Юли ще не може да рисува самолет, дето го конструира. То по-голяма срамота е, че аз не мога. Разкажи ни историята. Защо има момиче и самолет. Ами, аз много пътувам. Не мога да се оплача в момента, че имам тази възможност да обикалям. Чувствам се жива, когато го правя. Обаче, браво, не знам защо на мен и на моята компания винаги ни се случва по летища да имаме доста интересни ситуации, които на нормалните хора не се случват. Кръг ли си? Ами по летища май да. Значи не се считам за такъв в живота, но по летищата нещо се случва, нещо се обърква и имам няколко забавни истории. Значи на летището в Мадрид по време на COVID на мен и на моята компания ни заоградиха, точно като някакви атентатори и ни насочиха автомати, за да ни проверяват. Много забавна история. Да, да. Сега е забавна, но тогава не тогава беше, защото цялото летище се беше събрало да ни гледа защо по дяволите 5 военни са насочили автомати към нашата компания и ние не знаем какво се случва. Нещо отгоре знаем, нали, че в Испания така не обича да говорят английски. Ние нямаме абсолютно никаква идея от испански, не можем и да се разберем. Беше много, много интересна история. Имам и в Франкфурт такива. Пак двама от нашата компания щяха да се изпуснат полета, при което всички останали, включително и аз, се постарахме възможно по всякакви варианти да забавим и да този самолет да не излети, за да могат те да си го хванат. Да, голям цирк разиграхме тогава на това летище. Ту напред, ту назад. Да, бяхме изключително горди, как просто 8 човека влизат в самолета. Той вече е закъснял с 15 минути и всички хора се чудят какво става и ние запахтяни, потни, щастливи, обаче, че всички влизаме в самолета, както е трябвало да бъде. Компания явно изглежда съмнителна. Ами, защо пък се вас ви ограждат? Забавна. Искам да кажа, че май проблема е в мен. Май аз съм съмнителната, защото миналата година бях сама на летището в Манчестър, като тогава ми без никакво предупреждение, просто куфъра ми изчезна от моето полезрение, при което аз щях да си изпусна полета, опитвайки се да го намеря. И то какво станало, те го взели, защото решили, че има бомба в моя куфър и да го проверят. И трябваше да се връщам, да се обяснявам, че няма бомба в моя куфър. Явно аз съм съмнителната и така моята компания ми лепна, че аз съм проблема в тези ситуации, но не отричам. важното е да има спомени. Сега всички се забавляваме от тези истории. Да не ходиш с хиджаб по летищата. Само това е останало да направя. Ти била ли си в Китай? Не. Сега ще бъдеш. Да. Да. Е, сега ще бъдеш. Там защото... Защото Гери Змийчарова ще ни отведе натам и ще си заведем и Вики натам към Китай. Да, не искам да знам, да не взема да си остана там, че... Мило, там вече става страшно. Няма да те искат. Извинявай, те ще ти до кръста всички. Да. Ами то и в България ми се случва доста често, така че няма да се изненадам с абсолютно нищо. Вики, ние понеже сме много гостоприемно предаване, сега за да видиш, няма да насочим автомат към тебе, а имаме един подарък, понеже приключението Игри на волята за теб приключи, но получаваш ваучер за приключение от платформата за преживявания Gift
Тюб, да си го ползваш с здраве и хубави неща да се случват. За нас беше удоволствие. Никакви автомати към тебе, само приятни преживявания. А след рекламите автомат към Дарко ще насочи Гергана Зеличарова. Китайски автомат. Може намерен да в река Янзъ. Тук съм съгласен, нека да насочваш всичко, що е китайско, да го насочва, то не работи. Автомат, базука, не работи.